на Майнкрафт! О, е! Днеска съм с Тролда в Скайп и един мой приятел Андрей. Викай, казваме да какво 10. Дарк в КВ-10 се казва. Не, бе, да Dark F10, бе. Какво газар? Да Dark F10, бе. Абе, F, газарва. F, не F. И днеска ще играем Играем Skywars. една много яка игра. Ще играем и Skywars 1, нали бе? Дава Skywars. Да, бе, не, 2, бе. 120 за скъпаняци. Да, бе. Така. Днес... Двойката е на двойка G. О, имам водица, имам лък, имам голден ябълка. Браво. Ами хора, най-хубаво да умрем всичките и да се чакаме на спална. Искате ли? Окей, Да. като време. Добре, Антонио, не се как се казваше? Ендър първа. Уху, я. Първият човек да се чакаме на спална. Getix, къде си, Getix? Ето ма! Чакайте. Вията. Getix, ела, Getix. Ела тук да чакаме Андреята. Ейма. Андрея, хайде бе, Андрея, сега. Ейма, бе. Андрея, идва, айде да скачем на 3. Опа, чек! Скочих без да искам. Ами аз скачам, Андрей, скачай. Тетито. Не, някаква... О, толкова съседи сме. Антонио, ще викам... Най-хубаво. Много ти е дълго името. Ето ма! Две ендър перли. Аз съм много тъпа, хвърлям си това. Меча. За малко да хвърля извън света. Имам две ендър перли, Аз при кой да отида. аз не се притеснявам. Той аз ще дойда към тебе. Скейте Ако горе не да си ти. Къде си, ба? Ти къде си? Аз съм за тонката и сега правя път към него. Абе, Той не ме убивай. чакайте малко, аз имам ендър перла. Къде си, бе? Аз съм и тук горе с стените съм. Бах, паднах! Майко, как ми заби блокчето. Слагам го отивам на блокчето. Къде си, Тони? Слаги този сървър. Виждаш ли? Виждаш ли? Аз не мога да мръдна. Тони, виждаш ли ме подскачам на TNT-то? Въобще ме интересува къде подскачаш. Майко, пък ако бях отиваш. се засилил. Чек, за колко паеш са ти работи? Опа. Въй, не. Не. Онко. Почвам да играя. Тънк в... Къде са отвънка? Тони, какво се искаш да снимаме на CS, ако я имаш? Ти си защо не се снима? Да. Но аз нищо не е интересно не намирам в CS, само са трепи с някакви. Няма кеф пак. Айде, гледай, аз съм при стълбата. О, мамо. Не! Хора, да знаете, че към 8:30 може да спирам да съседите, нови съседи. Може да ги знаете някой. Сек. Ама само да не повтарях съседи, защото по телефона като ти легна, винаги ги гледам. Аре, Тони, виждаш ли ме? Подскачам на TNT. Така. Сега нека си спим спитка. Не. Видях къде си. О, ти бате, към кой ще прави път, бе. Чакай, я. Ела. Получи са към... Айде, аз сега ще го излъжа, че сме ти имаш. Чакай, Тони, къде си? Аз тук ще ходя преди това да го убивам. Чакай, Ама може аз да... там съм горе, съм имал Ай, чисти, бе. мамичката ти някой ма събори. Хора, ви умряхте. Има ендър перла. Умряхте ли? Чек не е използван къде? Защото трябва... Ще заглуша малко да знаете, хора, сори. Добре. Снимам! Искай ли, че покажа?
И сега ще споделя екран. Виж в момента, виж ми OBS-а, снимам. Чакай! Тоф! Тонга, здрасти, а я заскачам. То Андрей той чак говори. Да, Андрея, да това. Йонче. Аре, скачаме ли? Ние ще седим. Ще скачаме като някакви. Ай, ви само Skywars играйте. Не е вярно, играем Build Battle. Много различни неща. И Какво бе? Майко, някакъв е целия айрон. Целя. Не така. Андрей, колко правиш? Ти не преквачила. Да, бе. О, майко, някаква цели няма. Йонче, айде слизай. Който целя, бе. Ила при бабко. Ей, ти, ей, там, ей. Защо не вляза с всяка екстрей, бе? И за това. Ай, просто сега да го убим това. Ай, тапанар. Сто голям тапанар това. Йонче, сега какво правиш, бе, батко? Не си дошъл тук да рисуваш. Ще слизаш отдолу? Не. Скачам. Мамо, всичко взимам, сега ще разпъсти всичко. Взима фломастерите. Ще рисуваш, бе? Слез долу при мама да рисуваш. Да ми вземе моленика и да рисува. Отиде при мама. Гети. Маши... Ама аз вече съм почнал игра. И с Тони. Амка му даже са. Тони, айде скачай. И днеска сме пак тук. И сега. Скачай, бе. Скачам. Почнахте ли игра? Фаре, бе. Даймонд меча. О, вай, с другия бутон. Сега някакъв да Ой, откида. Ай, остави го, не ти трябва. Кой? Нищо е тук тонката. Аз не мога да намеря чистовите. Абе, ти долу, бе. Майко, някой нубче има тук, дето мазо ще го укрепя. И мой са бил, сега някакъв му скочи. Не, бе. До също, ма аз мога да се бия. Да, ти можеш поне да се биш, а не като това. Сикам, го ще бреш пътате. Няма сикам. Ай, Гошо. Мамка му, някой ма цели. Двама ма целя. Единия дъма, другия гол. Майко, дъма пуска. Чако, щипя диаманта с... Не ма цели. Щипя диаманта с стонкирка и медали. Моему цели много. Ти оцели ми един път. Моему цели. Моему цели флуп. Не оцели. Аз съм малко като в моему. Не оцели. Така е яко. Оцели. О, не. Ай, фак, някакъв да се бъде педре. Няма да писа. Беп. Умри му! Ой,
умрях ли? Да. Аз ще играя Билд Батъл, изобщо. Той има някакъв... Не, Той има скин на Мейси. на боебата ли ще играем? Ама аз ще играя Билд Батъл. А, Да играем Sheep Quest! Антонио, признай се на път, аз те видях, че не даваш грозно на боебата. Видях те. Какво викаш? На Билбато не даш грозна лъжец. Аз даже те видях аз. И аз те видях. И Ама на за теб. какво говорите? Аз не знам за какво говорите. Овей, ти си... Тето ме видяхте на Билд Батъл. Да, че не даш грозна уж да си даваме мега яко. Андрей, си дах и ми. Давах ви мега яко. Грозно не даш. Да, аз те видях без със свил в едно ъгълче. И само натискаш грозно. Аз мислех, че и на някой друг, аз не знаех, аз изобщо не гледам кой надпис. Пиши името! Овей. Тук пиши името. Вай, Тони. Къде си? Аз ще играя. Искате ли да играем Sheep Quest? Не, тъп. Аз ще играя Билд Или Батъл. ай. Ай. То Sheep Quest са... Сега ще ви кажа къде да отиде. Да напишете... Към кой отбор ще сме? Чакай, Кларина. напишете спаун. Аз ще напиша спаун. Аз не искам да играя в тази игра. Аз искам да сама. Как го направи тебе, Андрей? Как се брони? Това че аз не искам да играя. Играл съм тук. И аз трябва да се биш да взимаш от те. С брадичка. Къде да вземе? С брадичка се вижда. Андрей, айде да Имаш някаква табелка и се биеш. Да, знам, играл съм, И Антонио, идвай. Айде влизам, Андрей. Чакай, да го изчакам, че... То, Няма ли да идва вече толкова да си Варе... чакай, че ме сега ще дойда. Уф. 3. Ама аз не знам. Спаун напиши. What is you? Тази команда е забранена в този сървър. И ти пък и ти веднага спална. Човек умари. Ми не знам, аз изобщо нямам нищо. Айде влизаме. 4 от 16. Андрей, си 4 от 16. Влязох. Човек умари. Към кой отбор ще сме, Андрей? Или ще гоним? Избирай си някакъв отбор. Айде, зомбитата. Айде. Кой? Не, чакай, че... В къде влязах, че? В кой сървър? 16. Аз грам едно А не е 7 от 16. 8 от 16. Горе ми отстрани. Къде си? Тоя. Аз Андрей, ще да няма. Арчер. Чакай, че бъдете към сините, Ами, към вече сините. почвам. Към сините бъдете. Към кои? Към сините. Сини, влизам, ето влязам. Няма, аз ще бъда Арчер. Взимай си това, натискай кит. Арчер кит. Аз съм Арчер Кит. И аз. Тонка ще ги разкатаваме, нали? Да. Ма то лък ли да, ако там? Абе, лък с стрели и брадичка ми се, не знам. Ох, да. Андрей го няма при нас. При вас съм. Ти към кой отбор? Сега съм към синя. Синя. И сляпи ли сте? Почнахме. Yes! Да, почнахме. Ама не ми дава меч. Да, трябва да мен. изчакаме. Yes, почнахме. Бързо учете да взимате! Бързо учете да взимате овците. Ама аз съм червен, бе. Как си червен? И аз. Ама ние сме червени, бе. Имаме Да, Аз и Андрей сме червени. Цеска. Да пак хубаво. Аз съм към сините. О, синки, какво правите тук, бе? Сега. Какви ти свини, бе, овце? О, то как малци. Майко, тук много лаги, бе. Панари. Левски. Да, панари. Само
Левски, бе. Да, само Левски, че пък и ти. И без той, Анторио, ти излага, че си за Левски, а си беше за... Аз бях преди за ЦСК, бе. Ти не беше преди за ЦСКА, ти преди беше за Левски. Лаги ли ми направо? Ти преди беше за Левски, Анторио. Беше за И аз още съм се Ти, аз имаш ли лък, бе? Ти Бързо преди... има навца, взимай. Аре, късайте ги, ба! Освен, Антонио също малко да направим. Айде, бе, десни. Бе, гадняр. Взимай му устата. Тук спамване. Това е тя овцата, бе. Ой, взеха Взимайте някакви устата. О, Късайте слабаци, бе. Късайте Стани ги. овцечи, бе. Мангал си тур. идва. Убих го. Чили, бе. Да, бе, аз. Ни ти, бе. Да. Ние пазим тук овцете, ги пазим нашите овци. Майко, Овце ми! Уби го и! Мангал, кому убива? Айде, убейте го то стапанар. Майко, то ще го отцепе, бе. О, някакъв. Би го, бе. Взимайте. Взимайте овцата. Взимайте овцата. Нямаше. Взимайте, давай, нашия отбор. Дайте нашия отбор. Андрей, help me. Къде си? Тук сидите идват. Сидите. Аре, бе, ела тук. бе. Елате тук, бе, сиди, бе. Чакай, бе, лагиш! Много лаги, бе. Много лаги, да. О, убиха го. Откъде имаш даймонд меч, бе? Аз задървям. Някой го нареди в овците! Кутнир! Обличко и! Аз Аре, го бих трябва тук, винаги аз аре. се занимавам с моите. Овци е тук. Изчезва от тук, бе. Съм тук, Арчър. Ела тук, бе. Ела ти тук, бе. Ти на мен ли ще дъхаш, бе, не? На мен ли ще се дъхаш, бе, ей? Няма да ми взимаш щете, ще... Килаура, някакво. Но убиха ме, бе. Ой, взеха оцети. Няма да ходите никъде. Няма да ходите О, не, Взеха никъде. оцети, мали. Взеха оцети. Аре, така. Феникс. Имам Аре, врива, тапанар. Тапанар. Къде си, тапанар, такъв? Чакай, Тапанар. спри да псуваш, но ма дразниш те. Аз ще псувам. Тапанар не е псувня. Ама пак е густ, нали? Да. Глупост. Тапанар не е глупост. А обида. Аре, взимай овцата. Овцата ли каза? О, някой го взеха. Аз вземам овцата. Ще вземе. Убих го! Убих ли го? То зелените вече загубиха. Нашите много... Майко, те си взимат 11 от себе. Да, ни. А не, Андрей, ние заставаме, а ние имаме само една. То си мълците! Убих го! Взимайте от себе. Бягай! Убих го! Той сама са! Аз там убих. Гадняр. О, майко. Ох, ти бе. Осе. Бързо! Убий ги! Взимат овците, бе. Някой да има тук да не съм! Взеха овцата, някой ме уби, майка ти стара. Ето, пък на тях... Чиски. То беше с... Овцата! Взимат овцата! Имаме 14, а пък ело. Видимо, че... Майко. Аз не мога да стрелям! Къде е този хакер, бе? Аре, бе, елате тук, бе, търпите, паренките! Горе застава, ние сме големи слабаци, бе. Да, бе, от нашия отбор... Абе, Андрей, ти ме мъгни, бе. Какво, бе? А така, бе, какво се кефиш, какво крещиш? Блю е педал. Кой е педал? И така, надявам се да ви харесва епизода. Ако искате, ако ви харесва епизодите, се... Аре.
5 от Ще 16. абонирайте за мене. И ако искате да станете профа като мене, ще абонирате. И